Докарал S-класа купе, много специална. Много специална. S500 с хладилник. Много рядко да има така S-класа купе с хладилник. Както обичам да казвам всичките ковчета, пълна с екстри, но тук ела да забележиш нещо. Сваровски. Фаровите Сваровски. Тук има разлика с нормалните фарове и на Сваровски има от земята до небето разлика. Вътре също е Сваровски пакет. Това си е ултра газария. Само за тая вечер, само за днес да те повозя с моя чисто нов Мерцедес. Това е за такъв тип ванко, едно ултра газарска кола. Това е си возиш печенца вътре. Наистина си турбогазара, разбираш ли? Колата е брутална с тая рамка, бърмастъри, подгреви, обдухвания, масажи. На километража какво пише? Само виж, ще бидаха кафе, а? Ти може да си го правиш да ти е син, да ти е бял. Виж хладилника. Нещо за пиене, дай ми бакартито, джетове под наем и много копички. Ма не, наистина тази колата при нас е точно в този стил. Спираш се тази кола при дискотека да смацката, цак, си взети само двамата. Това са си да пера да си ги сменяш. Това някой си ги е слагал предварително. Сега искам да я чуеш само звука.